Днес среща си дават цигани от цяла България. Затова не е чудно, че имаме представители и от Северозапада. Поредният от тях идва от дерманци, близо до Ловеч. Дерманци се слави с това, че всички хора са големи любители и ценители на българският фолклор и българската народна музика. Много интересен е първият му спомен за цигулковото свирене. Това става преди повече от 35 години. По време на сватба в родното село свири, познайте кой? Георги Янев и оркестър Орфей. Именно Георги Янев е човекът, който оказва най-голямо влияние за оформянето му като музикант. Това става, когато едва 7 годишен и дава основание на баща му, също музикант, акордеонист, да го запише в музикалната школа в Червен бряг, като преди това естествено му купи цигулка. После следват няколко години в средното музикално училище в Ловеч. През това време печели всички призови награди по конкурсите, в които взема участие. За себе си казва, че от малък детската му мечта е да свири на ремарке. И тя се сбъдва, защото има редкия шанс да свири на една сцена заедно с големия Филип Симеонов Феката. Ръководител на създаденият от него оркестър Уникат през 1997 година, оркестър, който се състои от наистина уникални изпълнители, които свирят от всичко, ама по-много. Това им дава основание да гастролират в доста европейски държави. Приятели, започва шоуто от Северна България с главно действащо лице Андриан Андрианов Асаката! Thank you.